Аз съм Crazy Player. Съжалявам, че от доста време не снимах. Просто нямам време. Ще снимам и на Clash of Clans, ама ще изчакам да дигна Townhouse 7. Аз си го правя, де. Да се поразвия малко и да. До мен снимам с един приятел, който също има канал. Каналът му се казва Мартин Атанасов и той се казва Мартин Атанасов. Така, нека започваме. Защо ме удари? Защото сме приятели. Ай, днес играем на мапа The Dropper. Играем на мапа The Dropper. Първи левел Forest. О, лианите ме спасиха. Аз не мога. Аз го минах. Аз не мога си улетя. Гледай го. А, не, някакви проблеми в настройките има той. Така, аз минах първия левел. Бах. Нали? На втори лево може би не, няма да е такъв. Нека поверим на втори лево. Бата, аз не мога скача сега. Така. Левел 2. Аз не мога скача. Color 1. Чакай, маде. Я до 10 кача. Нивото е нормал. Самото ниво е направено от Ко-ко-гъру. Казва се свет на там. Не знам какво. Не. Уърлда са... Казва, не знам какво. Ко-руант там. А този левел, който го минахме, беше изи. На такава трудност. Ако падна, бате. Така. Ето го и левел 2. О, фак! А, той е труден. До водата. Бат. Аз умря. Що ме разпална тука? И аз. Аз не знам. Аз не знам къде съм. А ти си наспална, а мен ме разпална. What the fuck? Ей, ми ще пробиваме тунел, дами господа. Така. Бате! Сега се качи по стълбата и отново ще се опитам. Аз съм... Абе! Мен там ма спалува. Аз се опитам да спалува. Аз се качвам по стълбата. Как падна? Ти видя ли? Да. Не, видяхте, ник не има. А, аз разбрах това. Трябва да ходиш по лик. До водата! Ей, пак ме разпълна тук, бе. Е, поне си имаш. Трябва ни да го... Чакай, аз Саша взема. От това? А, си направиш ли? Не. Тука малко има. Ето две легла. Да. Бързо качвай се, мой. Аз те чакам. Колко горе. И той игра Clash of Clans, ама сме в различни кланове. Аз съм в моя клан, той е в на един приятел. Ай, припам. Чакай, бе. Да. Ага, супер. Боже, падна у левел едно. Строши ли ти легла? Аз си го носа у мен. Е, нали като умрем, да. Ще го сложа на спауна.
Ето. Аз не мога да си взема леглото. То падам тук в дупка. Еми, някак ще пием дупката. А сега ще се какво ще сложим? Еми, не знам. Не бе, не от това бе! Опа. Ще вземем от левел 1. Малко ресурси. Колко е? Едно. Не ми трябва повече. Е, трябва ти две. Ема аз не ще го обработа. Така ме е добре. Ами... да си има. Виж. За какво излезе от сървъра? Бе, да си искам, извинете. Повреда в сървъра. Така да се каже. Аз бъгнах. А, спам. Кога ще го бира той леве от водата? Дори водата плисна. Скачам на йоу. Йоу. На едно сърче съм и умрях. Така, левел 2 не можем да минем. Аз измислих мод, значи завидава за този левел. Да, хакерското. И го мина. А, до водата. И пак излез от себе, аз го мина. Да, да си искам, нищо ти си го минал и изчакаме да го дяш да го мина. Нещо? А, аз съм долу. Де ще го умра. Са слизи по това. Не мога да спокоя. О! Без джъмп. Не. Такам дали ще го оцеля. И минах го и аз. Така отиваме към левел 3. А тук поне няма къде да се мърдам. Така надбягахте до тази яд. Де, то пак излезна. А така. Лети! Майко наш, колко се изстреля? Сега нивото май е епик. Не хард. Аз паднах! И... фак, аз разбрах къде е водата. Разбрах къде е. Да, тя е отстрани, а са сложили такова. А, да ни заблудат. Да, лапис. Лапис блок. А, много е трудно. Пак излезе от сервера. Съжалявам, неволна грешка. Оба, тая неволна... Е, пак умре. Аз го минах! Верно. Аз съм про! Паднах във водата. Аде! Какво праш, ама това лапис лъзва ли бе? Не, бе, аз пак се обърках. А, ес. Пак не ме ми получа. И ти го мина. От третия път. Вот. Така. Как се... мали пак ще да падна. Къде? Левел 4, the end. Ще минем играта, дами и господа. И тук как ще се качим са? Ага. Така, четете се мяша. Чета нам. What? Как се бугнало? Бугнало. Хард. Хардкор. Бабу, бе, би стана зле. Даже майко! Това е невъзможно. До водата или? Що излезам до тигрета? Да, да си искам. До тук на... аз ще мина по хакърското, иначе не мога. Не, аз няма ще мина по хакърското. Така,
Чакам да видим натам какво има. Левел 5. Easy. Ебате, това невъзможно бе. Има левел 5. И има coming soon. Така. Но знаем, че има левел 5. Ти сега какво минаваш? Левел 4. А то, нали знаеш, че тук не мога да смина по хакер. Що? Само ще видиш. Просто трябва да изчакаш малко да ти минат животчетата. Не знаеш, че се... Аз виждам водата. И аз. Вече не. Мина го! Я, тук има врата. Излезнах извън света. Така. Аз не виждам нищо. Или братни са ми е зле, или... Аз съм зле виждам. Така, аз не знам как да се махна сега от това място. И ти го мина. А. Почтен човек, не съм като тебе. Аз не съм като тебе. Аз бях вътре. И се качвам по стълбата в момента. Оф, прокопай бе! И след това го запуши. Аз взех и две стълба. Аз се качим вече. Колко скоро ще свършваме екипа, само да минем левел 5. Аз съм минал там, къде... Аз съм минал под стълбата. Точно там, където е стълбата и се чудо, що съм взел. О, за малко да мина левел 5. И пише, че е изи. Пише, че е изи. Чакай да видим първо къде. О. О, за малко отново. Трябва да побързам, защото скоро свършвам и времето. Малко рем. Да паднах! Фак! Искам да умра. Аз точно до водата паднах. И... А това много лесно бе, това са две. Ти не мога ги нацелиш ли? Едното лапис ли или? Ти мина ли го? Не. Така, сега. Аз го мина. И да, това ще е краят на клипа. Поне един от нас го мина. Аз не мога, защото съм нуб. За малко мина отново и да. Довиждане хора, забях вас, Crazy Player и до другия клип.